кратко се казва Андрей. Чернокос, мускулест, красив, висок. И аз се пиша с един. Но мама не трябва да разбира за него. Той е рапър. Ох, как обичам рапъри. Ям ги за закуска. Сигурно е някакъв филмар и наркоман. Не, виж. Дум, та-та-та-та. Дум, та-та-та-та. Мило, знаеш ли как ще го впечатлиш? Като направиш песен. Ами да ми оправа си. Моля, Зърначкова да пее. Мило, аз ще снимам клипа. Ами добре, беше много приятно да сме фейк приятелки, но сега нямам време, трябва да си правя музикалната кариера. One eternity later. Мамо, ти го, че ще пея! Дай покажи ми твоите тайни неща, после целувай тихо в нощта. Охо, как се издокарала за рапъра? Жалко, че ще е напразно. Моля? Знаеш ли, че дъщерята ще излиза с той е рапър? Направо ще превърта! Този път вече ти дигна кръвно! Мамо, не го слушай тоя! Пък ти ме те прасна!